Здравейте! Както знаете, аз съм Валю Лабадая от България. Много исках да дода в Турция и да смаля стомаха, който наистина ми пречеше за много работи. И сега, след като дойдох тук в Турция, намерих Мед Истанбул в тяхната болница да се оперирам. Смалиха ми стомаха. Сега се чувствам много добре. Нямам никакви болки. Значи, от начало до края хората ти обръщат много голямо внимание. Не е като в другите болници, където да те вземат, да те вкарат в хотел и там в хотела никакво внимание не ти обръщат, докато тук няма хотел. В болницата. От начало до края оставаш в болницата и 24 часа ти гледат и те наблюдават. Както аз, така и жена ми направихме операции. Значи, препоръчвам ви да се обърнете към тази болница за вашия стомах. 80% ти го намаляват, остават ти 20%. Оттам нататък всичко е окей. Ще смалите за 6 месеца 30 до 40 кг. Препоръчва се за хора с тегло до 150 до 160 кг. Поздрави от Лабадая, живи и здрави да сте!